Здравейте от Марина Ди Камерота. Най-гъсто населеното градче на община Камерота, провинция на Салерно, в национален парк Чиленто и Вало Ди Диано. Намира се на 8 км от Палинуро и 90 от Салерно. През целия 19-ти и началото на 20-ти век тази зона е претърпяла феномен на огромна имиграция, отправена предимно към Южна Америка и най-вече Венецуела. Срещу пристанището е издигната статуя на венецуеланския либерадор Симон Боливар. Градчето е добре известно на палеонтолозите. През 19 век в карстовите пещери са направени важни открития от каменната ера. В територията на Камерота освен това се намират 13 сарацински кули, най-старата от които от 1235 година. Сега ще намерим едно хубаво местенце да пием по едно кафе, след което ще поразгледаме какво продават, какво предлагат като стритфуд, какви сувенирчета има. Обичате ли да разглеждате сувенирчета? Аз много. Първо кафето. Сядам на масичка. Може да си изпием кафето и тук на крак. Тук с една красива гледка. Сега ще изпием едно кафенце тук, след което искам да разгледам сувенирчетата и да си купя нещо керамично. Откакто видях двете кухни на Анна Мария, просто съм влюбена в тези кухни и искам и аз да имам нещо вкъщи. Аз имам нещо керамично, но едно нищо в сравнение с това, което видях в нейните две кухни. Две кухни мечта. Пия кафето и отиваме да търсим сувенирчета. След което чале ди Булгария. Тук хората са много любезни. Това си е характеристика на всички хора в Южна Италия. Попитах къде има сувенирчета и ми обясниха. Сега отивам да търся магазина и ще купим нещо заедно за моята кухня. Хайде да видим какво има тук. Какво предлагат като фастфуд. Пържени предястия. Тези се наричат пале ди ризо. Крокетте ди патате от картофи. Сандвичи някакви. Пица. И казатиело, направено в монопорционе. Нещо сготвено. Тези сготвени неща, тази витрина се казва Tavola Calda. А, това ми харесва. Вижте всякакви зеленчуци, картофи, патладжани, чушки, тиквички. Patate al forno, картофи на фурна. Това се казва Melanzane al funghetto. Пържени патладжани с тези доматчета, Melanzane al funghetto. Как беше на неаполитански? Al fungitiello. И тук се пекат пилета. Вижте какви дебели пилета. 8 евро едно пиле. Не знам дали е скъпо, дали е ефтино, аз не ги купувам.
И продължаваме нашия път да търсим сувенирчета. Вижте, там има едно малко магазинче. Да видим там какво има. Виждам някакви нарисувани керамики още от тук. Да видим какво има и да изберем нещо заедно. Да видим малката витринка. Тези надгоре са мини баба в бурканчета, всякакви ликьори, лимончело, меланурка, това е една ябълка от регион Кампания, много вкусна ябълка. Тук има всякакви бомбони, сапунчета, във форма на лимон много от нещата, разбира се. Тук растат хубави лимони, а Амалфийското крайбрежие не е много далече. Вино. Зехтин. Намерих тази първата бутилка, Терре ди Мона, че ето тази първата. Намерих я тук в един супермаркет и веднага си го купих. Исках да го пробвам. Там, разбира се, има много маслинки. Сладките геврещета, тези, които съм ви показвала, и афарича, всякакви такива сувенирчета. Това са дървени лъжици с леща, ориз, изсушен грах, други такива бобови изсушени такива бобови растения, пеперончино, това пак е пеперончино. Пеперончино означава люта чушка, лютата чушка или смляна, или цяла паста. Колко видове паста има в Италия? Според вас колко са видовете паста в Италия? Как мислите? Колко вида паста има? Глинени гювечета отдолу. Тези ми харесаха много, така за подара, че са много ефектни, глинените гювечета. След малко ще ги видим. Тези спагети са прегънати на две, толкова са дълги. Много дълги. Бисквити с аромат на лимон, бомбони, сладките гювечета, които сме виждали в Арича и в Неми. Ето ги, за които скоро ще ви дам рецептата. Тези ги познавате, кантучини. Давала съм ви рецептата още в групата Италия на масата преди много време. В тези малките, тези ми харесаха много. 10 евро е цената. Това е сладко. Сладко от лимони и от други плодове. И доста се зачудих дали да си купя едно такова. Реших да не си купувам. Защото когато посещаваме такива места, искаме всичко да вземем, пък след това не ни върши работа. А пък аз искам да си купя нещо, което след това да се използвам, да ми върши работа. Това са престилки, най-различни сладка, мед и други приготовления за брускета, да се намажат отгоре на брускета, като нашата лютеница, но тук са най-различни от... А това е пикантно олио и олио с вкус на лимон. В тези гювечета има нахут, леща или фасул. И ми харесаха много така за подаръче, сувенирче, много приятни. Сега ще си избера една такава чинийка за кекс или за торта, защото нямам. Вижте, една от тези. Може би тази с лимоните. Сега ще видя какви други имат. Или пак тази. Тази е много красива, но тази е с рибки. Не, с рибки не искам. Може би тази с лимоните да взема, за да си слагам кексове, торти. Освен това, имам нужда от една купа за
за салати. Вижте тази колко е красива и тази също е много красива. Тази с слънчогледите. Харесва ли ви? Да взема тази с слънчогледите. Да, може би ще взема тази с слънчогледите за кекс. Или пък тази. Тази също ми харесва много, защото е по-светличка. Освен това, това какво е за плодове? Освен това искам едно такова за плодове, да си слагам вътре плодове. Лимончета, най-вече. Лимончета, ябълки, мандаринки. Нали? То не е много голямо. Тук има друго. Сега ще видим и още едно. Ето го и това. Не, това с рибките не. Това е с лимончета. Може би това ще взема. Значи ще си взема това. Една чиния да си слагам кексовете. Коя чиния беше? Не тази. Ето тази светличката. Тази светличката и това ще взема. За моята кухня. Нали? Харесва ли ви? А тук има и други хубави чинийки. Тези също ми харесват много. Ето ги тези. И те са най-различни. Всяка една е различна. И са много красиви. Тази с рибката също е красива, но тази рибка за нещо рибно или така само за украса. Тази ми харесва много също, да. Окурничелло. Окурничелло. Ето го. Това, което е за така порта фортуна, за късмет. За късмет и предпазва от лоши енергии. Тези ги правят в Сицилия по-красиви. И това е за оли, оцет. Всичко е красиво. Всичко е много красиво. За свещичка. Да видим какво друго има. Слънце, луна. И тези саксийки също са много красиви. Тези саксийки ми харесват също много. Избрах си това за плодове. Тази чиния да си слагам кексове, торти, домашни. И една престилка с лимончета. Когато готвя да си имам престилка. Харесва ли ви? Е, грация, риведерчи. Взех сувенирчетата и сега продължаваме напред. Ще отидем да видим Челяди Булгария и паметника на Алцек.